От 18 до 22 юли в България ще се проведе първото по рода си екстремно международно състезание X-Venture Race. Близо 60 отбора от по двама състезатели ще поставят на изпитание физическата си издръжливост, преодолявайки дистанция от 300 км през Рило-Родопския масив. Старт е от Пампорово, а финала в Боровец. Трудности ще бъдат много. Състезанието е буквално брутално, изключително тежко като изпитание. Продължителността не е много голяма, само 80 часа, но в крайна сметка 300 км с 300 км и те трябва да ги преодолеят заедно с много екстремни препятствия по пътя си. Дисциплините на първото по рода си екстремно състезание у нас, организатор на което е XV Клуб, са трекинг, скално катерене, спускане на рапел, гребане, планинско колездене, ориентиране, плуване и оцеляване в суровите условия на планината. Подготовката върви доста добре, вече сме на финалната права и има доста отбори са се записали до момента, над 45, надявам се до 15 ще напълним квотата от 60 отбора.